В болницата за долекуване и рехабилитация в столичния квартал Панчарево лекарите правят чудеса и преобразяват живота на хората. Тук вдигат на крака болни, преживели тежки катастрофи и инсулти. Сега здравното заведение кандидатства по проект на общината за изграждане на център за възстановяване на пациенти в будна кома, който ще заработи до година. Репортаж на Талка Симеонова. Рехабилитация и пак рехабилитация. Това е ежедневието на Митко от Стара Загора след тежката катастрофа преди 2 години, която обездвижва ръцете и краката му, засяга и говора му. Искам да благодаря на Даниелка. Митко е идвал тук няколко пъти и благодарение на лекарствената терапия и масажите на рехабилитаторите вече може да става и да се движи. Само след няколко дни лечение успехи бележи и последният пациент, пострадал тежко при пътен инцидент на Цариградско шосе в София. Пътен инцидент, бях абсолютно обездвижен. От 2 дни вече е вертикализиран в седнало положение и най-важното, което е, той има движение, което показва, че той ще проходи. Тъжно е, че за да получат подобрение, пациентите трябва да се примиряват с спартанските условия в болницата, която не е обновявана от десетилетия, но те идват заради професионализма на медиците. Много от лекарите са дори с по 2 специалности, въпреки че заплатите им едва стигат 600 лева. Болницата работи по 4 клинични пътеки, модерно оборудване почти няма, но тук медиците все още докосват пациентите и не разчитат само на изследвания, за да преценят състоянието им. Бюджетът никога не достига, защото болните винаги са повече от предвидените от касата. Можете ли да кандидатствате пред касата за увеличаване на бюджета? Нали те твърдят, че бюджетите сега са гъвкави, че могат на 3 месеца да се променят? Писахме за миналото 3 месеца една молба и именно към 20 000 лева увеличение на бюджет за сега, който обаче още този месец, изтичането на юли месец, сега на август месец, който идва, отново сме изработили всичко. За съжаление, у нас броят на инсултите е от рекордните за Европа, както и на пострадалите при катастрофи. Затова и болните, които се нуждаят от рехабилитация, е огромен, а специализирани програми за това няма. Общината дава допълнителни средства, но само за пациенти от София. Сега болницата започва ремонт и екипът се надява да успее да пригоди първия етаж в център за рехабилитация на болни с будна кома. Очаква се голяма инвестиция на община София за оборудване. Един етаж ще отделяме за борба с будната кома. Тъй като знаете, будната кома е нещо, което не е само медицински проблем, това е социален проблем. Значи това са млади хора, които остават вкъщи, гледат болния, не могат да ходят на работа. Екипът е убеден, че ще се справи. Самочувствие черпи от случаи като Екатерина. Момичето е било 8 години на количка заради токсична полиневропатия. След лечение тук няколко пъти вече се движи сама и дори помага в домакинството на майка си вкъщи.